Делян Пеевски пое ръководството на групата за приятелство с Турция, а Бойко Борисов ще оглавява тази с САЩ. Това решение бе взето в последните минути на парламентарния ден на 50-тото Народно събрание. В края на днешното заседание, след прочит на приетото решение от председателстващият заседанието Йордан Цонев, стана ясно, че Делян Пеевски ще застане начело на групата за приятелство с Турция. В същото време лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов беше избран за председател на групата за приятелство с САЩ, подчертавайки новите приоритети в международната политика на България. Сред заместник-председателите на групата за приятелство с САЩ е и съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков, който ще изпълнява същата роля и в групата за Великобритания. Бившият финансов министър Асен Василев ще ръководи групите за приятелство с Чехия и Румъния, докато Росен Желязков ще поеме Испания и Украина. Ангел Георгиев от Възраждане ще оглави групата за приятелство с Северна Македония, което добавя нова динамика в отношенията с югозападната ни съседка. Народното събрание ще бъде във ваканция от 17 до 31 август, като следващото редовно заседание е насрочено за 4 септември. Въпреки това съществува вероятност за извънредно заседание на 20 август, за клетва на новото служебно правителство, ако президентът издаде указ до 19 август.